Близо 80 са видовете животни, които обитават зоопарк Бургас към днешна дата. Сред последните попълнения са тези представители на вида антилопа гарна, единствените представители на вида в България. Тяхната родина е Индия. Това са единствените от антилопите, които издържат до минусови температури, не се нуждаят от отопление. Много са плашливи за сега, били са на много по-малка територия. Ние тук сме им отделили някъде около декар и половина площ. Надяваме се в най-скоро време да се социализират и да могат така посетителите да ги гледат спокойно, защото в момента са много плашливи животинки. Гарна са кохороги бозайници, при които само мъжките имат спираловидни рога. Представителите на този вид могат да достигнат височина на отскока над 2 метра и да развият скорост до 80 км в час. По едно и също време с красивите антилопи са пристигнали и тези три лами алпака. Вяра, надежда и любов се казват. Това са алпаки, които само преди месец и половина пристигат от Южна Америка в Европа за подобряване на кръвта, така да се каже, или за опресняване на генофонда. Тъй като в Европа алпаките са от много време вече и периодично трябва да се вкара свежа кръв, така да се каже. Ние си бяхме направили заявката още преди година за тези животни и сега след като пристигнаха, минаха карантината и преди около седмица пристигнаха в зоопарк Бургас. За разлика от гарна, които по-бавно се приспособяват, тези симпатяги са любопитни и дружелюбни. Скоро те ще правят компания на 11-годишния Макс, чийто произход е от Германия.